Не сме с перфектни мерки, но сме истински. Пакет Simply Perfect е създаден за дами, които искат да оформят силуета си, прикривайки несъвършенства около корема, заглажда паласките и отлично покриват отзад. А дантеления завършек отзад ще достави комфорта на невидимото бельо. Какво ни написа Елена от Варна, когато получи този пакет за първи път? Още щом отворих кутията, усетих, че това не са просто бикини. Всяка бройка е направена с мисъл, внимание и любов към женското тяло. Усеща се, че зад тези модели стои опит и разбиране. Все едно са шити за мен и всичките с висока талия. Ще ми загарят паласките и ще ме оформят, ще покриха ми корема, дори ми го скриха. Не ме стягат заради дантелата отзад. Материята е прекрасна, мек, фин микрофибър гали кожата. Всеки чифток от комплекта има своя чар. Толкова са елегантни и с фини акценти. Карат ме да се чувствам уверена и красива. Не само отвън, а и отвътре. Дори мъжът ми забеляза, попита дали съм отслабнала, аз се усмихнах. Не съм, просто бельото ми е перфектно и ме извайва. Направо ми скрива несъвършенствата, от които винаги се притеснявам. Точно това търсих, точно това получих. Все едно някой ме беше прочел. Благодаря ви за този комплект. Вече не искам да нося нищо друго. Ще поръчам и от всички цветове, за да ми изглежда, че са много, но пък съм сигурна, че ще са ми удобни и красиви на мен. Поръчай нашият пакет Simply Perfect с 10% намаление и когато поръчаш още един, ще получиш една бикина с висока талия от памучна материя.